Трудно ли е? Мамо, кажи на тати да спре! Спри. Виждаш ли? Е така се кара кола, мамо. Нали? Да, бе, така е. Боянчо, аз като гледам баща ти ще трябва да ти купува кола, май. Чакай, наистина! Ще ходиш сам на градина с колата, искаш ли? Ема, само е тук на хуликона. Това тук как се казва, дето караш на него? Какво? Това какво е? Дето караме? Кола. Не, а мястото как се казва? Какво място? Хулигон. Хулигон? Не, За хулигани? не бе. То така се казва просто. Нали? Това се погледне полигон. О, полигон. Хулигон. Да. Човек, скажи как падна с тротинетката. Пак беше много лошо. Ама, Ма се преживява, нали? от кой да знае? Хубаво ли е да караш кола? Да. И направо трябваше тази кола да е за тебе, аз като скупих нова. Чакай, наистина, нали? Да? Чакай, наистина. Ми да, честно ти казвам. Татко ти, що ти я взе? Тя направо се беше за тебе. Това всеки... Много яко, нали? Да. Какво смешно. О, яко е. Накара ли са вече? Да. Яко ли? Да. И тук ли ще караме? Ами да. Разкоще ти от една щуротия се някакси много естествено приливаш в следващата. Нали ще ми кажеш дали наляво и надясно ще завива? Да. Направо сме гледачи. Тук само, че ще спрем да се огледате. Ими трунтолейно, то е. Караш дясно. Карай в дясно, майче, аз съм насрещното. Драги сине. Така. Бавничко, че тук има скокчета. Да. Не е много трудно, де. Нали? Не. Екстра. Аз мислех, че да караш кола е много трудно. Тук се оглеждаме пак и завиваме там надолу. Само натам не. Да. Караме лекичко сега бавно. Бал там по-надолу още. Малко дясно караме. Дясно. Минаваме скокчето. Може би чак до вкъщи. Еми да, там трябва да паркираш обаче. Добре, ще опитам някак си. Път карам кола. Най-хубавия ми е ден в живота ми. Може да има и по-хубав ден. Този ли е най-хубавия в живота? Нищо бянто се изплющя с тротинетката, нали? Да, ама този ми е хубав. Тук ми минава. Така, да карам кола. Сега тук сме наляво. Минати изплющяването, като караш кола. Айде, завивай тук. Ето, трябва да завиваш надясно. Ще и паркирам. Предпочитам да не паркираш, ще ми изплющите колата. Айде, още завивай още. Върти, сега изправи. Браво, супер си. Сега малко вляво тук, да закачим на бордюра. Вляво. Е така лекичко. Още вляво. На тротуарчето да се качим, Боян. Още малко вляво. Знам. И ето така. Тук.
Спираме. Аз ще опитам. Добре, може. Я ме пусни вече. Браво, Боянчо се научи да кара колела. Ти що на малкото колелце го качи назад? Дядо Пламене! Боянчо, сега ще стигна. Мери, заповядай при мен. Сега ще стигна аз. Настигам те! Настигам те! Бояне, внимава. Чакай първо татите ме снимат. Аз правя клипче, Боян. Правиш ми клип? This was the
Его. Вчера съм го научил да кара колело. Не, тия са не бяха стари.